Здравейте всички от YouTube, аз съм супер добър и след малко ще ви покажа едно видео, което ще видите как карам колело. И продължаваме. Сега ще покарам колело. Ето даже съм включил мобизен. Слизам по стълбите. Това са ми кучета. След малко ще спрем да ги видим. Ето ми колелото. Така. Качвам се. Почвам да карам. Чиба, бе. Ето вижте. Ламбо. Малките, Сара и тия са. Иска да се гони, бе. Чакайте да сменя ръцете. Ламбо. Ламбо. Клип стана 1 минута, 2 минути почти. Също чакайте да спра, да си правя мобизена. Да си преместя мобизена, да гледам колко такова има. Аре бе, мама ти де. Е така. Сега газ. Да бъде за този епизод. Харесвайте, коментирайте се, абонирайте се и коментирайте. И това беше от мен. Чао!